90 души са арестувани в поредица от операции насочени срещу членове на калабрийската мафия Андрангета в Европа и Южна Америка. Акциите се провеждат в цяла Европа, в Италия, Германия, Холандия и Белгия и са срещу международен трафик на наркотици, мафиотски структури, пране на пари, измами с недвижими имоти, подкупи и насилие. Конфискувани са около 2 милиона евро приходи от престъпна дейност. Основният фокус е бил насочен срещу фамилии от Дрангета в южният италиански град Локри в област Калабрия. В Германия операцията е била концентрирана в западната провинция Северен Рейн Вестфалия, която граничи с Холандия и Белгия и Бавария на юг. Международните действия са били координирани от Евроджъст, европейско звено, създадено за борба с международната организирана престъпност. Операцията е осъществена ден след ареста на новия кръстник на сицилианската мафия Коза Ностра Сетимо Минео в района на Палермо. По-рано тази година полицията арестува около 170 души в Италия и Германия в акции за противодействие срещу мафията.